Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте предаването Сподели с Мистер Free Hours. Днес гост в нашето импровизирано студио, понеже сме навън, намираме се на открита спортна площадка в фитнес и спа център Пулс Уест Парк в Люлин. Гост ми е... нашият треньор, персонал тренер Даниел Илиев. Който ще ни разкаже как тренира, какви са правилните диети, които трябва да спазваме, за да поддържаме нисък процент подкожни мазнини и, разбира се, няма да пропуснем раздела ми за любовта. Първият ми въпрос към него е: как и преди колко време започна своите тренировки? Какво беше причината? Моите тренировки бяха причината, че не можех да заспивам вечер. Имах много енергия и се чудих как да заспа вечер. Вечер почнах много тренировки, тичане, координационни тренировки, набиране, ковчки, абсолютно всичко свързано с спорта, което може да съществува. На колко години си сега? Сега съм на 26 години. И кога започнах? От 4 години се занимавам с Пулс Люлин. В най-добрата база сме в момента в Пулс Люлин. Тук се чувствам добре. Тренираме на макс, хората ги тренираме на макс, виждаме всичко да е както трябва, да няма контузии, да няма лишение от штанги или от нещо, от бегови упражнения, да имаме стречинг, да имаме голямо натоварване и най-вече избягваме максимално колкото може контузии. Против контузиите сме. Какви тренировки водиш тук? Кондиционни тренировки, като почнем от всякакъв тип тренировки. Фитнес тренировка, кондиционна бърза тренировка, кросфит, боди пъмп, абсолютно всичко. Тапаута, което е много максимален там, имаме доста бой, се развива. Основали сме хубав тапаут, измислихме 15 нови тренировки, които са въведени в Пулса, само в Пулс Люлин има. И общо взето натоварваме здраво. Между другото искам да подчертая, че той е най... как да го кажа... най-енергичният фитнес инструктор, който съм срещал някога, без коментар. И съвсем случайно за първи път го видях тук на тази открита спортна площадка и като видях каква енергия има в него, която, нали, ще видите след малко в тренировката, която той проведе на открито. Тренировка по... какво беше? Кросфит. Тренировка по кросфит. Тренировка за убиване, се казва това. Тренировка за убиване. Да. Ето вижте какво представлява тя. Продължаваме към втората моя тема, моята любима тема. Това е темата за диетите. Днес един куп хора спазват какви ли не диети, доколко те са правилни. Това е съвсем отделен въпрос. Проблемът е, че те могат сериозно да навредят на здравето. Най-вече. С няколко думи искам да кажеш кое е най-важното в един хранителен план, който е полезен за здравето. Все пак няма да масло хората не ходят на състезания, те искат да бъдат здрави, да имат по-нисък процент подкожни мазнини. Единият вид хранене зависи от времето. Сега, примерно зимата, не мога да се храним с глупости, защото нямаме много движение. Зимата избягваме тежките храни, избягваме мазните продукти зимата, гледаме да тренираме повече, защото има застой. Лятото се консумира повече течности, плодове, напитки, фрешове, гледаме да наблягаме на по-чистите храни,
да няма много, защото много бързо се развалят в момента храните. Не мога да слагаш в купа ориз да седи цял ден, или пък цял ден да слагаш едни яйца. Не мога цял ден да ти стоят яйцата в купа и накрая с 5-10 часа да седат в жегата и да ги изядеме. Не става, не е това, което е. Трябва да се подходи последния начин. Трябва да направим така, че когато и каквото имаме в нужда, то е с плодове. Наблягаме на плодове, това, което ние се нуждаеме от него. А не аз съм гладен, примерно не съм гладен в 1 час, аз трябва да ям в 1 час. Ти като не си гладен, защо да се храниш? Само да натовариш организма. По-добре се натренирай да огладнеш и тогава се наяш, а не на ти не си гладен, ти тренираш за къде, няма смисъл. Има ли храни, които ти избягваш? Да, има храни, които избягвам, т.е. те са повече пържено. Избягвам пърженето, избягвам повече варените работи и пилешкото задължително избягвам, не знае но защо. Какво ти е мнението за алкохола? Против алкохола съм твърдо. Може един път два в месеца, но не много, защото много топи мускулите, много изгаряш. Една вечер на пиване ти е една седмица лишение от залата. Се едно се връщаш назад с една седмица. Алкохол е много тежко нещо. Какво би посъветвал хората да правят в почивните дни, примерно събота и неделя? Събота и неделя да се възстановяват. Примерно ако сме спортували цяла седмица, събота и неделя се възстановяваме. Възстановяваме се в гора, възстановяваме се походи, лекичко катерене, на хуи места, пещери, язовири. Има много приятни неща, които могат да се видят. Също така имаме спа, басейни, можете да дойдете при нас, да разпускате задължително тук. След всяка една тренировка използваме спато, за да му мускулите се отпускат, да няма голямо натоварване на максимум утре, да не може да дойдем пак на тренировка. Тук цаката ни е да се починеме, да се възстановиме и утре отново да сме със свежи сили в залата и да дадем всичко на макс. Всеки ден в залата на макс, почивката на макс, абсолютно всичко ни е на макс. А кой е тоталният минимум, който един човек може да тренира на седмица? Тоест колко пъти е необходимо да тренира някой, който наистина няма време? Понеделник, сряда и събота. Това са му 4 дни, може и 3 дни даже. Дори един ден да тренира. Да, и един ден обаче да дойде да се напъне. За този един ден да даде всичко от себе си. Тоест да си тръгне така, че не да си тръгне, да не може да си тръгне от залата. Тоест да се смачка от тренировка, да се убие, с две думи да си смазан. Ти трябва да искаш да си тръгнеш вече на крака, да лажеш да си ходиш от залата. А не да си ходиш с усмивка, телефона в ръка и дъвката в устата. Не може така да си ходим. Да. Тук не е така. Преминаваме и към последната моя тема, защото със сигурност може да си говорим много. Това е темата ми за любовта. Какво е любов? Любов е да го опишеш. Любовта е нещо, което трябва да го изживееш и да го почувстваш. Не мога да кажеш какво е. Като намериш човека до тебе, чак тогава разбираш какво е любов. Като направите малко повече години, деца и семейство, тогава е любовта. Любовта, тя не се ражда, тя умира. Тя е заедно с вас. Тоест, ти и любовта почвате да си свиквате с един човек и до края държите заедно. Това е любов. Иначе любов от днеска за утре не е любов. Тези, които се виждат само за една-две седмици или са отишли на море или на почивка, това не е любов. Любов е да сте си заедно до края на живота. Добре, сега един въпрос, който задавам доста често и получавам различни отговори. Това е, кой е по-силен? Мъжът или жената? Жената е по-силна и по-издръжлива. Това е рядко срещан отговор между другото. Да, защото са... Защо? Да, защото са, не знам, не мога да обясня. Доста здрави, психиката силна и не знам. Говорим за спортуващи жени. Да, спортуващи жени доста издържат, много повече наблюдавам спрямо тук груповите, че жените издържат на кондиционните тренировки доста. Нямат сила, нали, да бутат с 200 кг лежанка, но спрямо на издържливостта издържат много доста. И мене жените ме кефат много повече да тренирам жени, отколкото мъже, защото мъжете дигне 10 пъти на лежанката и повече не може. Жената скача, прави какво ли не мога да я спреш, тя си е луда. Уважаеми зрители, нали разбрахте? Жената не е по-слаба от мъжа, дори напротив. Чухте го току-що от един от най-енергичните фитнес инструктори, да, които познавам. И яко мачкане на жените. Те обичат да ги мачкате. Но това е най-вече за жените, които спортуват. Така че, уважаеми дами, започнете да спортувате и ще се почувствате по-силни не само физически, но и психически. И това е за сега от нас. Благодарим ви, че ни гледахте и до нови срещи. Довиждане и приятно. Mr. 3 Hours Fitness Diets Emotions and Love.